За 8-ма поредна година Регионалната инспекция по околната среда и водите раздаде своите годишни награди "Приятел на природата". През 2018 са били организирани множество екоинициативи, свързани с опазването и грижата за околната среда. В тях са се включили училища, детски градини и общини в цялата област. Днес бяха наградени 10 от най-активните през годината. За първа година участвам в инициатива на РИОСВ. Благодарна съм, че бяхме сред оценените и сред наградените, но ние непрекъснато работим в тази посока. Имаме изграден екокът в двора на училището с беседка, с озеленени площи, децата спортуват на открито, така че нашите мероприятия ги подчиняваме на темата опазване на околната среда и винаги да бъдем сред природата. За своя принос към опазването на околната среда бе наградена и Хасковската детска градина 8 март. Предвид местоположението на детската градина, най-близо сме до парк Кенана и използваме всеки един момент децата да бъдат в близост до природата. По време на награждаването бе представена и презентация с снимков материал на всички участници, включили се в различните екоинициативи на Регионалната инспекция по околната среда и водите през 2018.